Ловрай 99 и днес ще играем Небилиус. Онлайн ще е това. Сега я изтеглих и ще играем. Да си напишем името. Добре. Охо! Тук ще сме си бая хора. Така че... И да си изберем скин. Много и деца от днешния клас играят Небилиус. И им казват, че им е харесало. Нека продължава да играят. Ето кажа съм. Името... Дрази повече. Почваме. Тук сега ще ни изяждат. О, елате ми бе, ела ми ти. О, то се бъгна. Искаш ли ме? I'm a fireman. Смалете се. Събирам сега плазмички. Плазмички. Абе! Тръсниш ме. Тъп сървър. Бетко бе. Опта, няма влизам него. О, не тъп. Не значи... Значи плазмата може да дава малко живот. Но... Това е хубаво. Може стига толкова клипчета да не качвам за ден. Днес. И ще качвам утре може. Тото влечението, качването на клипчета ме влече доста вече. Преди не качвах, защото мислех, че е тъпо, ама сега като видя какво е много яко. Ето тук бе! Анди! Къде бе? Новичко. Днес преди трябваше да си запазим резултата, ама... Некой го интересува за мен. Ела ми тук са. Фото е... По класацията по своето место вече не е. Вече го махна сам. Да знаете, другия телефон не може да се снима на него. Защото опитах с приложението къде си имам аз сега на това. С този не става. Съм да видиш. Опа! Като някаква анимационно филмче. О, кой иска с мене? Никой не ме изяде. Не може да кача още едно последно клипче за деня. Да знаете, тук този телефон съм слаб, но другия съм много по-добър. Но съм бил зле на тая игра на Небилиус. Другата игра, на която ще стрима, може да е Bloody Finger Jam. И... Та я научих от един ютубър знак Проц. И... Аз от тех научавам игри и стримам. Иначе те са също интересни игрите. И моля ви, обяснете ми, как се прави линк. Защото искам някой още хора, тези от нашия клас искат да също имат канали в момчетата, ама не знаят как да се направят линк към описанието на играта.
БГ Дринк Николов снима на също пак на такива интересни игри. Днеска може да снима на тази, която аз ще стримвам. Ето го го избъсках. Ей, тук ти. Имам. Новичко. И пък че не минах. Белник. Искам да финтирам тук. Новичко, БГ2. На кой може да се пише новичко? Доста шибано име. Някой път да правиме на влог или челендж. Другите ютубъри може да го правим в клас, ако не вече на голямо междучасие. Имам ти. Голяне. Том, бе! Как така, бе? Мислим да спирам с клипа, но ще поиграя още малко. Добре, вече. И това е, хора, от мен. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така. Харесайте клипа и се абонирайте за моя канал. Ще се видим скоро. Чао!